Здравейте, хора! Аз съм Ендър Бос. Днес ще почваме нова поредица на Майнкрафт. В случай, че спирам Unturned, неща не ми се включва, нещо ми е бъгнал. GTA Vice City. Не. Тя пък я изтрих заради скрап механик. Ама тя пък скрап механик ми вървеше с 2 FPS. И тук ми пишат. И знаете, хора, ако нещо... Значи няма да се спирам по време на клиповете за сега. Скайпа искам да видя от клипа. Дали се чува, когато нали, по скайпа ми пишат, дали се чува това. Къде? И в момента, хора, съм на село, фащам малък интернет от телефона си. Затова не мога да игра в някой мултиплеер с приятел. Мога да говоря с приятел, но не мога да игра мултиплеер сервер с приятел и забравя да се направя на английски. Защото така по едно време не знаех какво означаваше едно нещо. Играх един път с модове и се включих на български. За да видя какво означаваше това нещо, което аз не разбирах. И аз от тогава забравя да така. Вече не мога да играя с модове, с един хора. Някой ден ще мога да играя с Craft Guide. Но ще се види кога. Сега трябва да убия малко овци. Значи, хора, почваме нова поредица, ако ви хареса, разбира се. Ender Survival, Crime Survival, защото умирам като дебил. По-добре да се събирам по-бързо вълна и дърво, че хем може след една 2 минути да стане вечер, хем мой път да умра. И сега, хора, забравих къде се спалнах. Защото забравих, че бях сложил бонус чест. И също, хора, ако нещо видя съм това, съжалявам. Аз не говоря за това, а говоря, че пуснах някои читове, защото както чухте преди малко, със сигурност ще умра някак си като пълен дебил. И мисля да си пусна... О, майко! Хара! Видите ли това или на мен ми се привижда? Къщица на изрод. Изродка. Тия къщи казват къщите на вещите, обаче на баба ягите, дето им викам аз. Но аз викам на изродите. Изродките. Много са гадни. Ще ми фърлят една Poison Potion и ще видят след това. Всяко има вътре вещица. Не знам. В момента игра на 1.8.9. Другия път ще игра на 1.9. 1.9. Хора... Ама ще защо тук да се правя? Нямаше защо да се правя Captain Table, ама ари. Значи, нека си направя... Кирка... Лопата, брадва... Image.
Им. Така. Държим как така. Значи хора, ако се чудите защо ми харесва и така, нали, да ми са работите, защото имат смисъл. Аз ако исках по-бързо да сменям меча, ако има нещо, ще аз си го направя на двойките на ми меч. Но аз го правя в смисъл, вижте, меч, полезен за убиване, което е най-важното, за да ни умрат. Поне аз това си мисля. Те да не е най-важното ми смисъл. Сващате. Той е най-важният елемент от и тези всичките. Следващото важно нещо е кирката, защото кирката чупиш камъни. А па с брадва и с лопата не можеш да чупиш камъни. А па камъните са по-така. Дори в началото да е пясък. След това е брадвата. Тя трябва да е най-важна, обаче просто не знам как да го обясня. Ей така. Меч, кирка, брадва, лопата. Не знам как да го обясня. Не мога да го обясня. Не мисля, че ще ме разберете. Ама с кирката също мога да чупя пясък, виждате ли? Дори да ми взимам лека част от... дурабилитето. Теле. Аз това го казах всъщност, ако някои хора се питат защо те си носа, нали. Значи решихме. Аз реших, тук ще живея, на вас ако не ви харесва. Разкарвайте се. Къде? Значи... Значи хора, не мисля, че ще стана толкова бързо. Нали, бедрам. Ще стане много бързо да се развия. Но има шанс. Дори и да са малки. Има шанс. Значи хора, първи е втори опит за сега за правене на клип, нали? Първият беше спрям на пауза, за да се оправя опасъто. И нещо ми се бъгна бандикама. Умря. Не, нещо стана така. Те хора, значи, сега, в момента, мисля, спрък ли по да видя колко минути съм се изменили в приказване. Мисля, че някъде към 5-6, но ай, си малко идвам. Значи хора, мисля това да бъде за този епизод. Имаме си нова къщичка. Защото след малко ще ми спре бандика. Имаме си нова къщичка. Ще правим мина. И нова поред. Довидаме. Аз бях Ендербулс. Надявам се да харесвам. Абонирайте се, дайте палец нагоре. И чао!